Белки, къде ходи 2 дни? Във Фейсбук хората се побъркаха. Къде си? Къде си, бе, моето момиче? Къде беше ти 2 дни? Ела, айде да ядеш. Айде. Гуцинка, айде. Гългър. Айде. Ела. Къде бягаш, бе, моето момиче? Трябва да те къпем и безпаразитяваме. Здрасти! Това кученце знаеш ли го да е на някой или то си е улично? Къде не чувам, къде с шапка ептен не чувам. Това кученце да не е случайно на някой от селото? Не, улично. Улично ли? Защото искат едни хора да го осиновят, аз го пуснах във Фейсбук. Тъй ли? Да, искат да го вземат да го осиновят, тя е много красива и добричка. Значи не е на никого. Не знаеш да е на някой. Поне. Като ходи по улиците. Да. Ей, Белке. Светла тук ли? Тук е, да. Влез вътре, ако искаш. Така да ги видя какво правят. Белки. Да, всички са вътре. Ела, бе, моето момиче. Къде бягаш там? Само внимавай като влизаш, да. Не! Ей! Ком. Белке. Ком. Ком. Доброто момиче. Айде, де, ето ти го. Айде. Айде на доброто момиче. Браво на доброто момиче.